Сега като си говорим за... за физически упражнения, следващата новина, на която фърлих около сценария, Никола, и това, което си ни подготви, по странен начин ме върна към детството. То не толкова към детството ми, отколкото ролята ми като родител, тъй като малкият ми син е обсебен от Пипи и от нейната изключителна сила и мощ. И съответно странните навици на Пипи, вероятно повечето от вас си спомнят. Пипи спи с така крака на възглавницата и главата и на другата страна. Още в първата бунтар сцена. Във всяко едно отношение. Бунтар във всяко едно отношение. Още в първата сцена, всъщност, на книгата, когато тя се запознава с Том и Яника, първото нещо, което те я питат, първото изречение, което се разменят с Пипи, е: Пипи, защо ходиш назад? И тя започва там с нейните си така, между другото, borderline расистки нали, изказвали от типа на, нали, в Белгийско Конго всички хора хорат назад, нали, и прочие неща, опитайте и вие. Та хоренето назад, Никола, явно е нещо, което, нали, говорихме си тук за най-различни моди в спорта. Какво е това ходене назад, бе, Никола? Как да съм попаднал на това? Е, как да не си попаднал? Аз съм сигурен, Петко, че ти си голям фен на лунната походка на Джако. Е, това е съвсем друга тема сега, да. Това е... Въпросът е, че по фитнес залите не съм виждал, нали, някой да ходи оказа назад. Оказва се, че това е нещо съвсем ново и вероятно топло, има от фурната точно на... така. Има потенциал да се превърне в новото голямо нещо, новата мода в физическите упражнения. Оказва се, нали, всички знаем, че по принцип ходенето като тип упражнение и натоварване е по-скоро леко натоварване, тъй като то е лесно, не изисква много усилия, не е много голямо предизвикателство. Mm-hmm. Как можем да го направим обаче по-голямо предизвикателство? Ходенето. Да. Ами просто започнете да ходите назад. Добре, сега, звучи много контраинтуитивно. Знам, че много звучи хора. Звучи откровенно глупаво. Да, много хора в момента в автобуса се смеят, сега това па Никола откъде го измисли това нещо. Ами не, напротив, казва се, че има доста интересни изследвания по темата и се оказва, че ходенето назад може да е всъщност много по-полезно от ходенето напред, което тъй или иначе практикуваме. Никола, това е страшна глупост, човек. Не знам какво ще ми кажеш като изследване в момента, ама оказва айде се, да чуваме. Давай. Оказва се, че когато ходим назад, всъщност мозъка ни се натоварва много повече, за да координира всички сложни системи по неестествен начин, тъй като той е свикнал да ходим напред по един правен. Това е тренировка за мозъка, така ли? От една страна е тренировка за мозъка, тъй като по този начин, натоварвайки мозъка си, ние подобряваме своята стабилност и баланса в последствие, дори когато ходим и напред. Освен това, при ходенето назад се натоварват различни мускулни групи, които не се товарят, когато ходим напред, но въпреки това, веднъж когато ги натоварим и натренираме достатъчно, може да направят много по-ефективно ходенето ни, дори и тичането ни напред. Има положителен ефект, т.е. дори при активно трениращи и тичащи хора, които вече са докарали своята форма горе-долу на прага и всеки процент, който могат да извадят допълнително от себе си, е много важен за тях. Да. Така че това е нещо, ако видите хора, които в парка тичат назад, не си мислете, че живота ви се е обърнал и се движи в противоположна посока и че времето е тръгнало назад. Не, хората просто тренират по най-новите тенденции. Човек, вече нищо няма очуди. Има една група баби в нашия парк, които след като направят кажи го бе на Петър Дънов, това как се наричаше танца? Паневритмия. Да, те си правят една паневритмия там и след това една-две от тези бабички увисват на пейките надолу с главата и е много страх, като прилепи висят. И то доста дълго време не знае това колко е здравословно. Аз не съм сигурен, че аз мога да вися толкова време. И аз не съм сигурен. Не, то си изглежда впечатляващо. Има висящи бабички има в парк Геомилев, така че заповядайте да ги видите. Така че нищо нямаме очуди, Никола. Ако видя и хората тичат назад, вече... Но всъщност ходенето назад би помогнало дори на тези баби-дановистки, защото се препоръчва при хора, които страдат от остеоартрит за подобряване, трайно подобряване на тяхното състояние и на техните оплаквания и намаляване на симптомите на остеоартрит. Освен това, когато ходим назад, Петко, не можем да правим любимите ни пергели, дето се вика, когато човек се забърза на някъде, започва да прави едни много по-дълги и бързи крачки. Оказва се, че при ходенето назад това не може да си го позволи, защото няма как да се пресягаш, mm-hmm. Затова при ходенето назад крачките ни са по-къси, което води до подобряване на издържливостта на мускулите на пръстците и намалено натоварване на ставите.
Много интересни ефекти се наблюдават също така, свързани с промени на стойката и походката. Тъй като когато се движим ние назад, се движим в абсолютно различен режим, както и колата, когато я включиш назад на скорост, се движи по по-различен начин, mm-hmm. отколкото когато се движи напред. И съответно води до по-сериозно натоварване на мускулите, поддържащи ломбалната част на гръбначния ни стълб. Тоест, ходенето назад се препоръчва много при хора, които страдат от хронична болка в кръста, което според различни изследвания и данни епидемиологични на Световната здравна организация може да съставляват около 40% от възрастното население по света. Освен това, въпросният метод на придвижване се препоръчва и рехабилитация от инсулти. Отново заради това натоварване на мозъка, с което ние го стимулираме, той по-бързо да се преокабели и съответно можем да посрещнем някои предизвикателства. Например, вследствие на инсулт се нарушава някои способности да се движим. Ако натоварваме мозък по този начин, ние можем буквално да прекараме маршрут през друга част от мозъка, който да обслужва абсолютно същите движения и да си възстановим някаква функция на крайни. Стимулираме някаква невропластичност да се случва там. Ходенето назад, Петко, води до 40% по-висок разход на енергия от нормалното, което означава, че подобни тренировки могат да се използват и за регулиране на тегло. Можем да се научим, това е нещо много интересно, това вече нещо впечатляващо, аз лично не съм сигурен, трябва да го опитам, за да се уверя в мнението на изследователите, но те твърдят, че можем да се научим и да тичаме назад, което много подсилва структурите на коляното и съответно води до намаляване на травми, свързани с травми в коляното и подобряване на атлетичното представяне в абсолютно всякакви спортове. Учени и физиотерапевти препоръчват и да влачим неща назад, като например да вържем за себе си с въже, гума или някаква шейна натоварена с тежести и да я дърпаме назад. Според тях това значително подобрява количеството сила, което е необходимо, за да упражняваме въпросното нещо, т.е. подобрява и нашата експлозивност в последствие. И освен това, подобен начин на трениране води и до по-нисък риск от травми, за разлика от други натоварвания с тежести, при които рискуваме повече да се претоварим. Освен, сега, говорейки си за ходенето назад, обаче то е свързано очевидно и с някои рискове. Ходейки назад, например, можем да се претрепем, някъде си счупим нещо или по-лошо, някой да ни види как го правим това нещо и да станем за смях. В смисъл, да паднеш и да си счупиш главата не е лошо, лошо е когато те видят. Сега учените препоръчват, имат известни препоръки към хората, които искат да експериментират с подобен режим на упражнения и това са на първо време да започнем да тренираме в къщи, където обстановката ни е позната, знаем къде се намират мебелите, знаем къде е крака на масата, за да не се спънем в него и да започнем бавно. Да не се претоварваме, да не се опитваме да се затичаме още от началото. Когато стигнем до ниво, в което се почувстваме готовни да го правим това нещо и на открито, да го правим на места, където е широко, равно пространство, няма корени, бордюри и така нататък, да, в които бихме могли да се спънем, деца с колички и така нататък. Също така да избягваме, учените ни зовът много насторжено да избягваме да поглеждаме през рамо, докато ходим назад. Тоест един вид ние да се доверим на това, което сме видяли преди това. Може би даже сложим едно огледало. Това ще я да кажа. Огледало за обратно виждане, мисля, че ще свърши чудесна работа. Причина за това е, че ако се обръщаме непрекъснато назад, това води до изкривяване на нашата поза и може да доведе до гръбначни изкривявания. Главата и гърдите, Петко, трябва да са изправени гордо напред и да стъпваме първо с палеца си, след което внимателно да припъзваме и да изнасяме останалата част от теглото си върху стъпалото. В последствие можем да се пробваме да тичаме и на патека, като задължително в този случай, когато тичаме на бягаща патека наобратно, трябва да се държим здраво за ръкохватките, за да не ни повлече. Окей, добре, тук трябва може би да сложим някакъв дисклеймър, нали, че това не е терапия, която ние препоръчваме или не е спортна практика. Абсолютно. Макар че през цялото време точно това правихме. Практикувайте я отговорно. Абе, ти добре ли си? Лично аз смятам, че подобно нещо може да го обсъдите и с вашия фитнес инструктор. Това е много интересна нова мода, вероятно няма, ще, като всички нови моди сред упражненията, тя няма да е подходяща за всички, но ако в
следващите няколко месеца и години започнете да виждате все повече хора, които тичат назад и си говорят, или пък провеждат среща, докато тичат назад, да знаете, че просто сте го чули тук. Да, да. Ние ще носим отговорност за счупени глави. Ако някой вече го практикуваш, се радваме много да споделите обратна връзка, да ни кажете как се чувствате, как сте започнали, до какви резултати сте стигнали и така нататък. Едва ли някой, който е ходил назад в продължение на месеци, Никола, ще декларира, че си изгубил тотално времето, нали се сещаш? Ами... беше ужасно, беше глупаво, щупих си главата 2-3 пъти и да, вече съм напъпан на остата на всички. Но оттам нататък нещата тръгнаха. И оттам нататък всичко се случи, да. За да видите повече от този епизод, кликнете на видеото под мен. Ако искате да ни подкрепите, натиснете subscribe или бутона Patreon, а за да не изпускате всеки нов епизод, натиснете на камбанката. Аз бях Петко Желязов, с мен беше Никола Кереков. Благодарности на целия екип на подкаста, нашият режисьор и оператор Георги Батилов и нашият аудиоинженер Явор Пачовски. До следващия път!